Здравейте, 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 здравейте! Здравейте на всички! Пак е пецата, включва се пецата, отзади един ма гони. Но не съм се включил задната камера. По принцип ми се иска да ви дам някакъв съвет, нали, влога и влоговете да не са абсолютно безсмислени, само някакво каране, някакви гори, дървета и това е. Но наистина нямам какво толкова да ви дам съвет, обаче сега се сетих, че може да ви дам един вид като съвет, как по-лесно да се спускате, нали, защото по принцип спускането е малко по-опасно и по-сложно, отколкото изкачването. При спускане трябва да дадете вашето тяло максимално напред, колкото са можете по-напред, и лягате. По-напред е тялото, а не назаде. Това е с идея да предадете по-голям натиск на предната гума. В смисъл тя да получи по-голям натиск, следователно по-голямо сцепление. Нали, не е като при изкачването, вашето тяло може да стои по средата на седалката, но при спускане просто трябва да сте напреде. И просто трябва още повече, дали, то е едно, че моторът... Какво е това, бе? Стига, бе! Не, бе, хора, бе! Не, бе, хора, бе! Просто вашето тяло трябва да предаде повече натиск на предната гума. Това е идеята. И сядате почти до резервуара. До резервуара, лактите свити и накланяне. Нали, при спускане. Така ще ви бъде много по-лесно и по-сигурно. Разбира се, най-важното е да имате гуми. Пак ще кажа, повтарял съм го, гуми, хубави, нови гуми, не по-стари от 2 години гуми. И тогава можете да се отпуснете. Да. Здрасти. Еми, ремонтчета. Назад ли даваш, ли, пич? Светна ми зеленото, е, пич. Не, няма да чакам изобщо. Изобщо няма да чакам. От тялото напреде. Лактите леко пресвити лакти. И накланяне. Накланяне. Значи палеца винаги на съединител и на спирачка. 2 пръста ли, 1 ли, винаги да са там. На съединителя и на спирачката. И крака готов да натисне спирачка. Нали, ако ви потрябва задна спирачка, десният крак да е готов. И тогава става едно забавление. Тялото напреде, леко приведен. Предайте повече натиск на гумата, да получи повече сцепление.
И без паники. Без паника. Не изпадайте в паника. А направете това, което знаете. Направете това, което сте прочели. Просто направете това, което сте прочели, че може да стане. Не изпадайте в паника, че няма да завите и се ударите. Натиснете го, този мотор го натиснете и ще вземете завоя. Просто не се паникьосвайте, разбирате ли? Най-голямата грешка е това паникьосването. Спомнете си моите думи, спомнете си петста и кажете: без паника натискам и завивам и няма да се ударите. Разбира се, е нужно малко и с тялото, нали, да му помогнете. Няма да стане по-зле, ако се сурните. Ще е по-добрият вариант, ако се ударите челно. Наистина. Така че това бързо трябва да мине през главата. По-добре да се сурна, нали, да не успея да взема завоя, но да не се ударя челно в стена, в мотор, в кола, камион, не дай си Боже. Снимаме ли го тези красоти? Снимаме ли ги? Снимаме ги. Като се върна в България, защото, нали разбрахте, че съвсем скоро ще се върна, дали да не си отворя една школа? Що па да не си отворя една школа? Едно училище, бе. Училище 500. Ще взема 2-3 мотора. Ще се направя вкъщи в село. Имам 5 декара земя. 5 декара ще асфалтирам и ще направя една школа. Какво да правя там? Домати, краставици. Това асфалта много скъп, де. Бая пари ще струва. Но има, нали, има субсидии. Да я знам. Ще намерим пари. Ма ще направя едно обучение. Какво да прави в България иначе? Майко мила. Не бе хора. Сериозно ли бе хора? Ти бе брат. Майко мила. Майко мила. Много як хора. Много здраво тука. Евала. Видяхте ли го, бе? Видяхте ли го, бе? Чак толкова ли, бе? Не, бе, хора! Не! Отпред на стъклото, бе! Отпред на стъклото! Не, добре, нямам нищо против, нали? Нямам нищо против тях, ама как на стъклото ще го лепнеш това знаме, бе? Как бе, хора, бе? Как бе? Това солидарност ли сега беше, бе? Какво беше сега това? Или той е, или показва солидарност. Стига, бе, мамо, стига, бе! Това видяхте ли го? Това камерата беше ли включена, бе? Това ако го кажа на някой, няма да ми повярва, бе. Добре, че съм го заснел. Това никой няма да ми повярва, че някой се е лепнал
на мотора отпреде. А, майко! Ху! Добре, чао! Вече наистина чао!